Студена ли бе, Доне? Добре бе. Я се напръски. Добре. Идеално, тук мога па се ми проведе. Идеално. Не знам да памет, често. Моли се гмурнеш? Съгурите си не. Чакай, трябваше да ме снимаш. Това трябваше там с това. Ти запис ли правиш? О, Доне! Лимонада изсили се и направи чупката. Студена не мога, Доне. Не. Добре. Намери си моята дупка. Това дупка? Не, тук ще пазим. Къде? Малика, има добро. Малика са Малика. Коша манду. И груфти. Я цапка из кръченца. Цапка из кръченца. И добре. Топи се под вода. Намеря се такива камъци. Добро. Русалка съм да. А? Кой е там? Лазил. Като русалка съм вика.